Какво става, яки хора? Добре дошли отново в моят канал. What's up? What's up? Добре, започваме една поредица, 4 подкаста идеята да направим, която Милениал и Джензи сядат да си говорят за нещата от живота и кой, как вижда света. If that makes sense. Така, с тези чуждици, аз ги вкарвам, за да може да ме разбере, защото иначе не ме разбира, като говоря на чист български език. Окей. Да, общо взето. Има доста аспекти, които може да разгледаме и така в живота сме се сблъсквали. Това между другото е моят брат Христо. Мисля, че никой не го познава от аудиторията. Той ми е на гости вкъщи за един месец и ще даваме съдържание и ще се забавляваме. Общо взето тези две неща. Може да добавим и някое трето, някой адвенчър или не знам какво ни хрумне. Hell yeah. Да. Аре, мисля, че братле, планина. Отиваме да спим в планината. Да, окей, това звучи супер. Обещал съм ти така или иначе да го направим това нещо. Ще бъде интересен влог, със сигурност. Да, с 100%. Имайки преди, че доколкото разбрах ония ден, като оправихме двора, ти се страхуваш от боболечки. Ще видим в гората как ще бъде цялото нещо. Слушай сега, различно е. Казвам ти, като съм в планината, ще се адаптирам. Спокойно. Въпреки, че стана скоро ходех на Витошата с компанията. Okay. Минавам през тревища и змия. И всички са пред мен и само и всички се обръщат. Какво става? Така змия, братле, и аз пища като жена. То сигурно се стряскащо, братле, нали, да видиш друго живо същество, което мърда. И така, но както и да е, не е това топика сега на този подкаст. Така, първо да кажем ти на колко години си? На 16. Декември правим 17. Добре, т.е. вече... След една година, т.е. почвам шофьорски. That's the big thing, bro. Добре. Добре. Аз съм на 34, така че разликата ни е така осъзаема, нали? И има какво да си говорим на тази тема. Да, определено ще е доста интересно. Да. Сега, това, което си говорихме моят ден в колата, като пътувахме към вкъщи, е как джензитата приемат или така се държат в обществото. Което ми беше много интересно всъщност Христо да ми разкаже и сега ще моля пак да разкажеш. Аз не помня какво говорихме. Наистина. Хубаво. Сега, джензитата как се държат в обществото и нали, изводите бяха, твоите заключения по-скоро, нали, че какво беше? Чилинг? Не, някаква дума използва. Life maxing ли бе, братле? Да, значи life maxing, обаче на този life maxing се постига с много така безразличие, нали? Да си nonchalant. Да, това е nonchalant. Да. Което всъщност то в момента не показва такова нещо. В момента за новата аудитория трябва да ме видят реално какъв съм. Мисля, че това е. Окей, добре, би ли обяснил всъщност защо тогава имат това нещо, този нончалант? Защо съществува, като ти сега искаш да си покажеш какъв си всъщност пред новата аудитория? Това е тегаво. Как се появил? От TikTok. Главно от TikTok. Всичко в джензистата главно източника е TikTok. Тоест, искаш да кажеш, че някъде по света някой джензи прави някакъв тренд и всички джензите почват да го следват, така ли? Общо взето, или ако тренда не става за нищо, го насолят в коментарите, или почват да го следват всички. Да, окей. Това е примерно сега, не знам дали си гледал в TikTok,
се забравих как се казва, една в TikTok и правят интервю и питат, и ще ти го покажа, също мога да го покажа. Ай, ще го намерим и ще го, ето по средата ще го изкараме. Окей. Братле! То беше на такова... някаква жена, братле, я снимат, нали, взимат интервю, викат, имаш ли гадже? Имам, разбира се. О, тази, леле брат, искам... Евелин Михайлов от правителството, братле. И сега виждате всички сме, братле. Какво е, братле? Аз ще замълча. Бъди ноншалант. Да, и Да. това е супер готино, брат. Покър фейс, брат. Не мога, братле. Ще за наистина не мога. Просто е what the fuck. Нали, което от друга страна Wednesday Addams, да, сериала. Нали, Okay. и Ортега. Има сериал. Да. My Celebrity Crush. Anyway. Тя много добре всъщност играе в момента джензитата. Тя е ноншалант, братле. Нали, да, в смисъл пика, обаче там има покритие. Нали, тоест, нейното така, нейната липса на емоционалност има много сериозно покритие, нали, на възможности, които има и така нататък. Да, Нали, което, съгласен съм. да, малко оправдава, нали, цялото нещо. Нали, не казвам, че при джензитата няма. По нали, това принцип, нещо. най-срещаното тези, които са ноншалант, или, защото сега в днешно време всички се филмираме за любовта и такова, нали, Okay. как всички са букуци. Нали? Окей, това е силна дума, добре. В любовта, нали, смисъл, или някой е бил предаден, или са му изневерявали и той просто стана ноншалант. В смисъл, emotions off. Да. Нали, е такова и вече е ноншалант. За да не могат да го нарънат от дома. Точно. Демек, това е като една изградена стена. Нали? Реално ноншалант е като напълно различно... как беше на български, братле? Персоналити. Характер, напълно различен характер. Да. Да, той е като една стена просто, която те предпазва от това да не бъдеш отново наранявана. Обаче, аз лично мисля, че всъщност е по-хубаво да нямаш тази стена. Защото... Чакай, да я нямаш тази стена. Да я нямаш. Демек да не си ноншалант. Да, примерно нали, сега в последната ми връзка, нали, буквално влязох в тази ноншалант фаза. Да. Обаче след някакво време, нали, осъзнавам, че всъщност няма абсолютно никакъв смисъл, защото ти така се затваряш от другите хора, защото повечето хора не харесват, примерно, да говорят с човек и той просто да е, да, окей, да, и такова. В смисъл, никой не го харесва това. Да, и второто, което е... Темерочтина е такава. Да, второто, което е, ти просто учиш от това нещо. Нали. Примерно сега, от този експириенс, който съм имал, аз съм научил някакви неща, нали, съм си извадил мои си лични изводи, как и какво и защо. И това ноншалант напълно излишно, брат. По принцип повечето се филмират за това. Аз точно това ще да кажа. Всъщност, нали, на тази възраст, защото от колко? От 13 годишни горе-долу така започва да, нали, да... 14, 15. 14. Да, 14-15. Да, окей. Нали, да имплементират това, което са видяли и така нататък. Дали е с покритие и дали всъщност те не се филмират? Да. Повечето се филмират по принцип. Защото е готино. Да, защото е тренд. Добре, окей. Това го разбрахме. Между другото, много ми хареса какво чувам. Това е от големия брат към малкия брат. Certified Gen Z. Така, кажи ми, изненади ми с някоя фраза, някоя дума. Сега. Мънчваме. Това вече не ми е такова чуждо. Мънчис, то спада към друга категория вече.
Ама, чакай, дай да не го обясняваме сега това манчиз. Кажи ми, научи ме на сленга, на джензи сленга. Нали, какво е най-така използваното? Първото, за което се сещаме е hoes/hus. Субтитри? HOES/HUZZ. Добре, и това в какъв сценарий го използвате? Нали, мисля, че хората могат да си го преведат, нали, какво точно значи, ама... Ами при момичетата, жените, Добре. да имаш hoes, да имаш дупки. Сеш? Да, бе, ясно, но това хубаво ли или е лошо? Еми, В смисъл, вие как го приемате това? много зависи, човек, защото Ти си малък, братле, има една песен на Луда Крис, нали, която спее. I got holes. да. I got holes. Ами да, общо взето, Добре. ако нямаш hoes, си загубеняк, ако имаш аура. Да, това с аурата, между другото, доста често го срещам, което разбирам го и го приемам, нали, защото аурата си е аура. Аура фарминг, примерно. Това какво ще реча? Какво? Ами, Аура фарминг. Ами да фармваш. Да, нали, окей, да създаваш, Не, да фармиш е... да поддържаш. Не, брат. Да кажем в някаква игра, не знам как ти обясня, значи в някаква игра да кажем фармиш материали, братле. Се трупаш аура. Фармваш, значи да трупаш. Ами да, фармиш, в смисъл грайндиш. Нали, натискаш в това нещо, трупаш. Окей, добре. Аура фарминг. Добре, Нали? добре. Този Примерно- фарминг може ли да го използваме и по друг начин? Не, Да, мъсъл фарминг. Не може ли? не, аура фарминг. Не става. Muscle growth. Мъсъл гроу трябва. Обаче да аура growth не става. Аура фарминг. Dictionary. Трябва Gen Z Dictionary да Примерно сега ако направим. стана направя задно салто, това е плюс 500 аура, братле. Добре, окей, разбирам това. Откъде идва. Са някакви такива готини неща в Gen Z, брат, някакви готини неща, сега. Да, вие си сте много готини, брат. Нали? Може би по-скоро по-точно да дума интересни. Добре, са интересни за кого? За такива като тебе. Ункс. Добре, защо за такива като ме? По-скоро, Ами, защото да, ти не интересни разбираш. от към погледа на любопитно. Да. И то по-скоро защото нали, имам теб, братле, искам да мога тебе да те разбирам, ти като ми кажеш нещо, аз да не седа и те гледам като голям камък, сес. Аз сега ти говоря, както ти ще ме разбереш. Нали? Добре, кажи ми, айде, чакай сега. Значи, следващите 2 минути искам да ми говориш така, както си говориш с най-добрия Слушай, приятел. това сега ще ти кажа. Сега тук се препсува. Не става, защото ти трябва да ми говориш по същия начин като него. Не става. Тоест, ако няма баунсбек, не може да върви да. разговора. Той идеята е да се солиме фортенбак, Ага. обаче и двамата супер много, нали, имаме бролов. Добре, а вие защо се солите по този начин, нали? Не знам. В смисъл, това competitive ли е или... Не. Просто for fun. Няма директно обяснение. Да, защото едно време, нали, и ние така сме си използвали за някакви термини и да, нали, се солихме, но то беше, да, отново бролев, но повече competitive някакси. Или поне в средата, в която аз съм така израснал. Зависи в Нали, какъв аспект. Да, бе, бълък, давай, или така нататък. Да, някакво е такова. Примерно, играем на компа Да. и такова, нали, цъкаме компетитив игра и почваме крещиме. Ще ти... Пип! Аре, направи нещо, не знам си какво, почваме да се псуваме, крещим в микрофоните. Да, окей. Да, обаче, по принцип аз лично, нали, сега това дет ми викаш да говоря както Gen Z-тата говорят, аз не говоря така съвсем. В смисъл знам термини, глупости, нали, такова, какво означават и тъна, обаче не ги възприемам към моят характер. Окей, не ги приемаш за теб, окей. Ами добре. да, защото някакво това не мисля, че съм аз. Не мисля, че аз така се държа, нали. Окей. Нончалант, такова да аура фармвам. Не, аз съм си себе си, братле, и Малко си нончалант, братле. нали? Аура. Мисъл, Имам аура.
Вкарваш някаква джензийска там аура. Нали? Еми, То е нормално. ти си на тези години. Нормално, да, аз съм в... Добре, Фал. научи ме на още Комуничи. фрази. Искам днес да ме... Брат, като свърши този подкаст, искам вече да мога да говоря като вас. Окей? Не мисля, че искаш, братле, Добре, бе, давай да пробваме. Давай. да говориш като нас. Давай да видим. Защото аз лично не говоря баш така. Нали, аз си говоря нормално. Добре, окей. Ма каза, че знаеш, нали? Научи ме, аз искам да знам. Еми, ти като се като се изолираш от нещо, не знам как точно да ти кажа абсолютно всичко. Еми, примерно, братле, fine shit. Fine shit. Добре, това го разбирам, дай нататък. Разбираш го? Еми, fine shit, нали, или? За момиче. Добре, чакай малко сега. Добре, кажи ми още едно. Кажи ми още нещо. Тъв. Но ти това го знаеш също. Че зацепих. Трябва да си отворят, ако си отворят TikTok-а, братле. Там ли е Библията? Това ли е Библията? Еми, не знам, брат, ние сега... Добре, тук чакай малко сега да те прекъсна. Тук сега чувам, нали, някакви така изрази, които са насочени към женската аудитория. Нали, от момчета към момичета. Нещо, което е универсално, което момичета също могат да използват. И то не е към момчета, а by default, нали, както е мънчването. Нали. Еми, И момиче мога да каже, отивам да мънчвам. Нали. демек, женския джензи сленг. Това ли искаш да ти кажа? Не, по-скоро универсалния, който. Еми, универсал... Тегаво. Много тегаво, между другото. Добре, защото не се сещаш в момента или какво? Да. Не мога в момента да намеря. Ами, виж, аз като се изолирам от тези неща, Да, нали ми е малко тегаво, обаче ако сега си отворя TikTok-а, братле, или Instagram риловете, директно целият фид е пълен. Добре, значи само да кажа, че от 3 или 4 дни се изолирал от всякакви джензита, т.е. сте вкъщи и явно влияе това нещо. Може, аз тук живея друг живот. Само това ще ти кажа, аз тук не съм Христо. А кой си? Вътрешния Христо, братле, който се крие потенциала. Тук е потенциала. Тук е потенциал. Това много ми харесва, братле, много е deep това нещо. И добре, и кое сега ти харесва повече? Кое? Тук потенциала. Потенциал. Всеки си харесва повече потенциала, братле. Да, окей, добре. И какво ще ходя в София, братле, да си изтощавам социалната батерия, social батерито, Да. нали, за повечето хора, братле, които те са просто там, те нищо не правят с живота си, те просто doom скролват, братле, doom скролинг. Да, добре. Да, това е едно, това е само за което сетих, Да. си всички просто doom скролват, братле, по 10-12 часа. Да. Нищо не правят с живота си. Аз съм тук, братле. Плувам, тренирам, цъкам баскет и работя. Да. Не. Да, окей. И още по-хубавото е, че нали, това много ми хареса, като дойдох тук. Нали, казвам на приятелите ми какво ще правя, какво що. И всички ми викат какви пари ще вземеш. И аз викам, не ме интересува. Аз идвам тук, защото знам, че ще правя нещо, което ми допринася щастие да го правя това нещо. Нали, ми е приятно да го правя. Нали, обработката и снимането. Да, окей, хората не знаят, нали, също каква е идеята. Да, идвам тук да помагам на Ънк, cause he need help. Да, оп. Да, добре. Да, общо взето, нали, това ми харесва. И като цяло тук е лайф максим, братле. Тук лайф максваш. Правиш всичко полезно за себе си. Да. Храня се хубаво тук. Нали, в София ме гледаш, бате, се друсам с спрайчета, фантички, всякакви такива букуци, братле. Тук казвам ти съвсем друг живот. Съвсем друг живот. Ево, радвам се, че така го приемаш и нали, така се отразява. Да.
Но това може би трябва да го оставим за някой друг подкаст, братле. Това е към Deep подкаста. Да, трябва да направим и такъв. Това вече е лайв подкаста, нали? Да, мисля, че всъщност за пилотен подкаст пък е от друга страна окей, че покриваме малко и тази тема, и така. Трябва да върви разговор. Да, и хората да могат да... Който гледа, нали, да каже той какво мисли, нали, на него какво му е било интересно, коя посока, нали, повече иска да чуе и така, нали, да има някакъв фидбек. Добре, сега ти имаш ли някакви впечатления от нас, джензитата, нали, които са ти би били интересни, ти ги обясня? Братле, нямам много. Всъщност аз, нали, от тебе имам така впечатления и от... Кое ти е... Всъщност само от тебе, братле, май, като си замисля. Имаш ли някакви in mind? Братле, да, сега трябва малко да повече да степ-ъпваш. Всъщност. В смисъл, грайндваш за някакви работи, нали, и натискаш в тях, пъшваш ги, и което респект, нали. Обаче за други неща, които не се вижда сега стойността, нали, също трябва да се натискат. Знаеш, че винаги съм ти казвал директно какво мисля и самата истина, без да ти прекривам каквото и да било. Нали, затова сме и на това дердже двамата в отношенията ни. Просто примера вчера, нали, който просто много се смях, те беше много смешно. Нали, когато правихме гаража долу и ти просто изчезна, аз им да ям. Нали, нямаме. По-средата сме на цялото нещо. Някакси изведнъж аз им да ям. Такова от нищо. Не, нали? Само идвам. Тази супичка, моля си, яде. Да, такъв и аз. Какво? Аз съм готов да мъкнем още, нали, да изнасим и да товарим и такова. Нали, никакви проблеми. Нали, аз отидох, значи първо от слънцето ми стана много зле. Защото не съм свикнал на такова слънце. Не знам защо в Пловдив 10 градуса по-топло. Вие хора не знам как живеете тук. Не ви го пожелавам да продължавате. Стига, хора. Не ви го пожелавам. Виж, аз мисля за твоята аудитория. Също, комарите ви, те са ужасни. Майна. Отвратителни са, братле. Излизам 8 часа за 10 минути, целите ми крака. Да, тегла. Доста е тегла. Направо е... Положението. Нали, тръгна газа. Да. Добре. Отивам да пия вода. И от това, нали, знаете, винаги трябва да се проверя хладилника му нещо да изкочи. Ти знаеш. Това е чек задължително. Чек, когато си пребереш, задължително отваряш хладилника. Дори да не си гладен, точно го проверяваш. Може да изкочи нещо хубаво. Да, изненада някаква. И виждам кебабчета и супа. И аз сещам, че съм и гладен. Ето, там е дошло, ти не си сетил преди това. Нали, гладен съм. Нали, такова. Да. Не, като цяло, нали, това I understand, нали, но така иска ми се, нали, може би да не е така, ама нали, не мога да изисквам от тебе такива работи, мога да ти покажа само посоката, която според мен е правилна да се върви и да... Нали, джензитата много изостават в фокуса върху неща. Като цяло и го забелязваш. Да, има го. Нали, преди да седнем да записваме този подкаст, нали, брат, хайде да започваме. Са 5 минути, нали, мина 1 час и нещо. Аз слизам долу да го проверя какво прави, ще идва ли. И той е пуснал, гледа YouTube някакъв матч. Брат, загледах се. Да, много лесно се разсейваме. Да. И това според мен е от телефоните, брат. Това е една тема, братле, където, вие израстате по този начин, брат. Даже виж, тук не знам дали ще ви, на котрето виж как има една вдувнатика преди кокала. Това от телефона. Да, сраснали сте се. Което е проблем. Гледай, братле. За какво става въпрос? Ще от телефона е като продължение на ръката. И палец. Скрол. Не е окей това нещо. Нали, аз говорим си с тебе, нали, извън
и камерата за тези неща. За това, което ми прави впечатление, нали, че ти знаеш какво е правилно и кое не е правилно. Осъзнаваш плюсове и минуси на неща, нали, но така те фащам в ситуации, които избираш минуса. Нали, който сега, дали е защото е по-лесно, дали е защото компанията е такава, дали е комбинация от двете, дали някакъв трети фактор има, нали, не знам. Обаче пък е нормално това нещо. Въпросът е, нали, в крайна сметка така, отново да се върне човек в правия път. Нали. Да, и нали, казвайки това, какво искам да кажа, нали, виждам, че ти осъзнаваш, не знам защо не го правиш, но се надявам да се върнеш към осъзнатото, нали, другото, за някои неща. Да, аз това съм го забелязал при мене. Да. И такова, примерно, да кажем, някой човек се държи тъпо с тебе, съответно ти просто трябва да бак-офнеш, нали, да се махнеш този човек. Обаче аз, примерно, имах такава ситуация, къде не го направих. И такъв, докато се случва цялото нещо, нали, аз си говоря, добре бе, аз знам какво се случва, но не го правя, защо? И нали, продължавам да правя минуса. Като чисто осъзнавам и даже си го говоря на себе си, че осъзнавам какъв е плюс и какво трябва да направя, обаче нещо спира. Не знам защо. И интересно, че съм го забелязал и работя върху това. Да, хубаво. Това е Нали, хубаво. Тези, нали, това всичкото, нали, че виждам минус и плюсове, нали, повечето неща, които повечето хора на моите години не го виждат, не ги виждат тези работи, не са емоционално израснали, интелигентни, нали, това се дължи на тебе, по принцип. Ти си мислиш, че си емоционално интелигентен, израснал? Сравнение с наборите ми, да. Okay. Нали, не се е такова като worldwide. No. Нали, като хора, ами специфично от моите връстници. Okay. Нали, от моите джензита. Да. Знаете. Брос. Да. Добре. Нали, нищо лошо, ако някой джензи ме гледа, братле, ще нищо лошо. Просто аз съм по-напред. Аз съм степ-ъпнал. Лайф макснал. Фарма Маура, братле. Какво си мислиш? Добре, тук сега ще спрем за една кратка пауза и продължаваме след малко. За какво говорихме, защото мен ми дойдоха примерно 10 мисли. Добре, да. Значи моят характер до, да кажем, 80% силно е изградена на тебе. Ами... От тебе. Не знам дали да се радвам. Що не? Не. Ти си ми... Не, виж, това много ме радва, нали, че взимаш нещо от мен, нали, защото нали, така, смятам, че аз вървя в правилна посока. И така да го кажем. Да. Нали, от моята гледна точка, моята перспектива, нали, така го виждам. Радвам се, че успявам по някакъв начин да те инфлуенсна. И имаш какво да вземеш от мене. Да. Примерно баскетбола, от тебе го видях. Сега не мога без баскетбол. Да. Просто не мога да си представя живота без тази топка, братле, и да тупкам и да я фърлям в кръг, братле. Това е, нали, доста голяма част от характера ми. Снимането, обработването, супер много се зарибих от тебе. Някакви други неща, братле, в смисъл, където съм правил грешки и там е разликата, че много повече харесвам да правя грешки пред тебе, отколкото пред майка ми. Окей. Защото майките, джензитата ми знаят, те просто викат. Те не ти обясняват, нали, просто не ти обясняват каква ти е грешката. Те просто ще ти се накарат и ще се накарат да се чувстваш виновно. Докато ти, нали, правя грешка, идваш при мене, обясняваш ми защо е грешно, какво би било правилно. Big difference, братле. И това много повече ме кара да слушам, отколкото да слушам как просто майка ми вика. Не. Със сигурност така подхода има значение. Надявам се всъщност и да осъзнаваш подхода. Всъщност, че е важно това качество. Защото това се изгражда с годините.
Нали, да имаш опит за правилен подход в ситуация спрямо човек и така нататък. Мене това ми е любимото качество в тебе. Сигурно. Едно от любимите, нали? Ти имаш много сега. Малко го глейсвам. Знаеш какво глейс? Ети нова фраза. Нали, ама... Значи, добре, както върви разговора, ще ми идват някакви думички. Да, окей. В момента те глейзвам. Добре. Глейс е... Как ти го обясня? Глейс. На български език ласкаеш. Да, ласкаят. Точно така. Глейзвам го. Да. Нали, такова, ти си супер готин, братле, всичко от тебе съм го взел. И в момента аура фанова. Да. Добре, моята аура колко е? В смисъл, има ли левел, цифри, има ли аурата? Мисля, че трябва да захванаме музиката, братле, и там ще го прецениме. Сега след малко отиваме на музиката, добре. Не знам. Не трябва да ти пука, братле. Това е другото, пък да не ти пука. Да си не пукист. Обаче... Много дълбоки отиват тези разговори, братле. Той сега си имам какво да ти кажа, обаче кажа ли ти го, отиваме в едно ниво надолу. Едно ниво надолу, нали, на дълбочина. Deeper. Да, не на... Да, сванах. Нали, не знам. Между другото, интересен факт с него, като си разговаряме, независимо какво, винаги разговорите стигат до deep тема. Нещо за живота, братле. Не знам дали си го забелязал. Примерно, ето подкаста започва, какво казва, Millennial, нали, срещу джензитата и ето сега пак стигаме до deep теми, братле. Да, окей. И виж, че аз, това е, че ти реално много говориш с мене, нали, за някакви deep неща. Да, братле, можеш. Аз съм нали, до някъде... по средата между майка ти и тебе, разбираш? До някъде разбирам при това. Да. Нали, това ти казвам, че съм по-степ-ъпнал от джензитата. Нали. Да. Това ти обяснявам. Okay, хубаво. Нали. Интересно ми е, да, другите джензите, които имат нали, по-големи братя, въпреки че нашата разлика е 17 години. И 10 месеца. Да, окей, близо 18 години. Нали, е разлика, което е много. Реално да, едно пълнолетие. Да. Да, дет се вика, нали, с малко, без малко, мога да съм ти баща. Абсолютно. Общо взето. И така. Аз съм по средата между теб и майка ти. Да. Аз съм си младеж по душа. Осъзнах много рано, че да пораснеш е измама. И е такъв капан, който не искаш да влизаш. Човек не би трябвало да е там въобще, просто системата не е такава и света работи по този начин и бла-бла-бла-бла, тези работи. И така, и това, което казах по-рано. Straight to the point. Не искам и ти да бъдеш там. Защото аз съм бил там. Минах го. Да. Обаче от друга страна почвам да се замислям, нали, аз всичко му казвам, нали, смляното. То е сурово, обаче смляно. Разбираш? Т.е. не е изготвено. Не съм ти добавил и другите подправки и всичко. Според мен, аз трябва да си ги открия. Именно. И почна да се чуя, добре, сега трябва ли да му кажеш сега това или да го оставя да си блъска тиквата? Второто. Не. По-добре ще, според мен. Или да ти го кажа по начин, по който ти просто да имаш предвид нещо. Да ми дадеш като опорна точка, върху която да мисля. Или някакъв хинт само. Аз, като се сблъскам с някакви хора, които не ме разбират за какво става въпрос, това точно го правя. Да. Примерно във връзките ми миналата, нали, там общо взето, нали, имахме 7 месеца разлика, обаче в акълът и всичко поне над 10 години разлика. Казвам ти, братле. И това направих, нали, казах и някакви неща, върху които да размишлява, за да стигна до това, което и трябва. Okay. И сега се надявам, ако това го гледа, да съм помогнал по някакъв начин и да се чувства по-добре. Да имала нужда като цяло тези работи. Има. Има си, да. Така да е било. Няма да си дам от моя wisdom без причина. Значи много ми е смешно. Ей сега.
Да, малко wisdom и на 16, нали? Да, ама... имам и аз какво да си кажа. Не, виж сега, братле, значи един човек на 16 може да има много повече опит и мъдрост от човек на 24, да кажем. Нали, много зависи живота как му се Да, така стекал. Но не, аз и друго исках да кажа, нали, всички тези face expressions и всичко останало. Емолта. Това е? Това е емолта. Това е главният емолт. Какво е това? Емолт. Това е от емоджи идва, ама... Емолт. E-M-O-T-E. Добре, обясни го. Този емолт. На мен ми го обясни. Ами, на хора като мен. е... Нали, защо е? Значи има един стример, казва се Flight. Нали? И такова. Стримваше, нали, как или гледаше баскетболен мач, не мога да се сета, или играеше 2K, NBA-ка. И такова, примерно, вкарва коша и нали. Оттам започна, братле, всичко. Да, окей, връщаме се, нали, в началото, как всички почват да копират нещо, нали, да е такова. И това е главният емолт. Добре. Да. Добре, окей. Значи, за да съм в... Тоест, аз ако отида, нали, нещо така в компания на джензите... Ти не го прави. В компания на джензите, да, но иначе в твоя си кръг не. Ще гледа доста странно, брат. Да, добре. Защото според мен от твоя кръг всички трябва да минат първо през мене. После да... Някакъв куй гайд. Да се фанат, братле. Какво по дяволите е това? Ама напри го с погледа. Той има и поглед, освен езика само. Такова свиваш си вежите. Друго ми прави впечатление, братле. Когато по твоите думи някой ънк направи нещо, което е характерно за някой джензи, всъщност не, по друг начин ще го префразирам. Когато някой на моята възраст направи нещо, джензито обикновено му слага етикет, че това е ънк. Го хейти? Да. Обаче когато някой джензи направи също нещо, което ънка е направил, то някакси вече не е ънк. Да. Тоест има двоен стандарт. Не знам, аз това с двойните стандарти не го разбирам, честно ти кажа. Худе, ама нали сега казваш, да, така е, тоест, нали... Да речем, аз сега правя силок. Примерно, да кажем, аз сега почвам да правя някакъв силок или някакво движение такова. И аз изглеждам ънк. Нали, защото ти имам бяла брада, защото така изглежда, такова. Обаче ти го правиш, нали, ти го правиш също нещо, нали, и вече не е ънк това движение, не е та аура, то мулт. Точно намерил джензи, който да го вкара в нашия тренд, в нашия свят. Даже ако мога така да го нарека. Да, но то е едно и също нещо. Едно и също движение. Различен от човек. Аурата? Да. Не, човек е различен. Този път. Аура, човек, сленг. Лайфмаксинг, холс. Не, това вече, нали, към сленга, нали, всичките там тъпотики. Братле, имаше още едни думички. Така ме излязоха от главата. Аз просто не ги ползвам, брат. Аз ползвам така... братле. Не мога, брат. Трябва да го направиш това, старата врата в мазето с кърца. Братле. Добре, аз само съм попадал така от време на време на някакви видеица и нали, скровам го това, някакси не ми е окей да го гледам, но каква е историята там? Той Петканов отива и попада на нея. Рандом жена, братле. Да, ама тя не е регулар такава, а просто за интервюто с него се прави така. Нали? Не знам. В смисъл, защото е трудно да го приемат, че е такава в истинския живот. Аз лично на пръв поглед ми изглежда като човек, който доста възможно да има някакъв проблем. Сега това не е някакво нещо присмиващо или такова, нали, да е забавно. Ама изглежда ми доста възможно да е така. Нормално. Братле.
Братле. Брат. Той при нас го имаше това нещо, нали? Той тръгна от една реклама. What's up? Това от Scary Movie. Да, опа. Да, и... Да, също от Scary Movie мисля, че беше това, да. Да, бе. Scary Movie 2-3. Да, и после в реклама го вкараха и това Дали? нещо. Аз това не съм го виждал. Братле, беше при много години. Много години. Много години. Братле. Брат. Покърфейс. Добре, това покър фейса веднага ли това влезе след така емоцията или... Да. В смисъл, за да може Общо, братле, за да си ноншалант. В TikTok даже има туториали как да си ноншалант. Верно, Да. Имаш туториал как да мигаш ноншалант. Имаш туториал как да се смееш ноншалант. Как? Това искам да го кътнеш обаче, братле. Много тежко се излагам в момента. Няма като на това обстановката е такава смисъл. Ужас. Просто е фъни. Да, това не го прави in real life. Не го. Да, в смисъл доста добре го В смисъл просто го правим на... Interrupting. Символ. Да, за смеенето. Да, може да мигаш на ноншалант. Как? Едното е да мигаш като октопод, братле. Как? Първо едното, после другото. Така супер бавно. Да, другото е фейслайпа. Така да мигаш. И имаш final level. Да, имаш final level, не мигаш. Окей. Да, просто не мигаш. Окей, да. Обаче аз не мога, аз нямам тази аура, братле. Брат. Братле, не мога. Добре, и това защо? Тренд? Не знам, такива видеа, братле. 500 000 лайка. Изи. Заклявам се. Добре, аз сега мигам ли шумно? Какво? What? Мигам ли шумно? Какво трябва да значи шумно? Ами това е... Разбрали го? Разбрали ме? Мисля, че да, не знам, не. Не, защото това е буквално еквивалент нали, на вашите нончалант мигания и така. Едва ти виждам по очите, по принцип. Братле, всъщност джензитата, fucking колко сте буквални. Ултра буквални. Все едно, значи той на границата, нали, този буквализъм, на границата на няма никакво въображение. Че всичко приемаме буквално? Да. Нали, ето, аз сега ти казвам, нали, мигам ли шумно? Какво? Контекстът е нали, за мигането и за нончаланта и така нататък. Разбираш ли? И просто иска да ти кажа, че това е нашия лав, нали, когато някой каже нещо тъпо, нали, такъв, мигам ли шумно? Нали, да мек, стегни се малко, ти два шамара. No reaction, братле. Да, някои неща доста буквално ги приемаме, ама някои хора. Нали, в смисъл, всички сме едно, обаче буквално почти всеки се отличава от друг. Нали, повечето джензите са успяли да си запазят така личните черти, нали, които ги отличават от общо приятен джензи характер. Нали. Да, попадат ми такива видеа, братле, как джензите са на работното място. Това е много смешно, братле. Да, много тъжно. това е най-страшната дума, джоб. Работа. Това направо побива тръпки. Как така ще работя? Как така ще съм employed, бе, брат? Как ще съм... What? Не, брат, ти трябва да си безработен, да стримваш и да, това е. Добре, окей, да. Съвсем нова ера. Излезе ми едно видео, не знам дали си гледал, има едни игри, как примерно нещо те гони, братле, смисъл ти си поставям в някакъв мап, някакъв
някаква карта. е- Видеоигра. Добре. Така и има нещо, братле, което просто те гони и ти бягаш от него. И имаше едно такова видео, как това нещо, което те гони е снимка на такова job application. Нали, окей. такова документи Да. за работа, братле, и бяга. Да, окей. Нали, защото това е. Сега казвам на приятелите ми, ще ходя да бачкам. Ще работиш? Да, бе. Всички такова. Добре, ти сега като се върнеш, те ще продължават ли да са ти приятели? Да. След като си работил, в смисъл, правиш си някакви мръсни работи. Да, бе, в смисъл това, нали, всички знаем, че на нас ни трябва работа, обаче дори не знам откъде трендове, братле. И защо комюнитито решава да го прави на тренд, реално. Защото според мен е тъпо. Добре. Не намирам смисъл. Всичко е за тренда. Имаше на времето, братле, той израз звучи много стар, малкъм. Но на времето имаше една платформа Vine и по-скоро формат на видеа. И идеята беше Do it for the Vine. Vine, по-скоро. Вайновете? Да. Тия смешните видеа. Да, и оттам някакси тръгна всичко наопаки. Нали, защото хората почнаха да правят щуроти, буквално, само и само, нали, do it for the vine. За гледане. Да, за идеята. Да, като цяло сега, кой може да направи по-голямо простотия, братле? Да, т.е. си продължават. Нали, обобщено, света се завърта отново и отново и отново. С една идея по-различен прочит, малко по-различен ъгъл, нали, от който се гледат нещата, но в основата си те са едни и същи. Нали, защото нали, по наше време той е много як, защото той е откачен, защото той скочи от третия клон на онова дърво, разбираш? Просто е изменено. Да, малко в... да. И така, братленце, това ли беше? толкова. За днеска толкова, за тази седмица толкова. Ще продължим следващата седмица Аз трябва малко да се educate на най... Трябва да се апдейтнеш малко с какво се случва, защото те 3 дни тук не ти се отразяват май така добре сред средата, която по принцип си, но ти се отразяват добре за long run-а, който е по-важен. Отразява се добре за това, което аз искам да постигна. Което в крайна сметка не е важно. Да. И да си хепи, братле. Така, искам така сърдечно да кажа, който е гледал видеото, просто да остави един коментар. Какво му е направило впечатление в този разговор. Ако е стигнал до тук, Ева, ти си наш човек. И така, просто искам някакъв фидбек да има долу в коментарите. Също, моля ви се, гледайте видеята, бе, хора. Те са супер. Тук правим съдържание. Да ми гледаш тук 2 минути видеото, не става. Поне 10. Плюс, че или гледате видеята, но не сте абонирани. Какво ви става, бе, хора, бе? Какво ви става? Нали. Също, мога пуснете в коментарите, братле, мога да пуснете някакви идеи за други подкасти, нали, което би било интересно, нали, като тема, която е разговаряна от 16 годишни до 18 години по-голяма. 34 съм аз, братле. Не знам на колко си. На 34. Ти ми бъркаш годините. На 34, да. Не беше ли на 33? Не, 34. Да. Да, пуснете коментара. И забравих мисълта. Яки хора, се видим в следващото видео. Peace. Мисля, че мога да направим по-хубаво аутро обаче. Беше доста... екстра сме. Беше доста джензи аутро.